в Армения за красивата природа, хубавото вино и спокойни разходки. Получихме културен шок, арменски драми и любов от първа хапка. В тази поредица ще ви покажа Армения през моите очи, такава каквато ние очаквахме още от първия ден. Сега ви показвам как се пътува при ограничен багаж. Клин, дънки, блуза, горнище, сако, яке, чанта. Така, след като свалих няколко пласта дрехи, това е резултата. Спестих си един багаж допълнителен. Освен Change бюро, тук веднага на летището има и мобилни оператори, които продават сим карти. Аз лично имам включени мегабайти в плана ми и разчитам на тях от Viva.com най-добрите. Но да, ако вие нямате такива, може директно на летището да си закупите такава карта. И точно когато си казахме, това пътуване започва супер спокойно, дойде време за първата драма. Така да ви разкажа, докато чакаме кафенцата да ни станат готови, какви арменски драми преживяхме преди малко. Така, значи искахме да си купим билети за автобус и намерихме автомат, от който да ги купим и пускаме 1000 драми. Взимаме 2 билета за 300 драми и в следващия момент виждаме, че автомата не връща пари, т.е. 700 драми не се знае. При което идва полицията при нас, обясняваме им какъв е казуса. И те ни казват, няма как да ви върнем драмите, решавайте. Плюс това сте си купили грешни билети. Билета не струва по 150 драми, а по 500 от летището. Съответно, 1000 драми просто ви изгърмяха преди малко. И общо взето ни посъветва да не си купуваме от автомата един билет за 500 драми, а да отидем до маршрутката, която се намира точно до автобуса и шофьора продава билети за 300 драми. И ето ни тук, отчаяни от арменските драми. Решихме да си купим кафенца и малко да успокоим нервите. 1000 арменски драми. Звучи страшно, изглежда страшно и определено ни стресна, докато не ги пресметнахме. Оказа се, че това са около 5 лева и целият ни стрес беше абсолютно безсмислен. И така, най-накрая слезнахме от маршрутката след поне 10 супер стресови ситуации на пътя. Ако решите случайно да дойдете в Армения и да си наемете кола, горещо ви препоръчвам да не го правите, защото тук е пълна лудница. Решихме да се отправим към хотела. И тук започна истинското приключение. Скачваме се към нашият хотел, който се намира на върха на града. Минахме през странни пътечки, още по-странни къщи и обикаляхме около една и съща улица минимум 20 минути. В един момент вече бяхме убедени, че сме попаднали на скам и това ще бъде много кратка поредица за Армения. Хотелът си беше там, в нормален централен квартал, просто с леко арменско чувство за ориентация. Сега искам да ви покажа на какво готино място спим. Не съдете по корицата, защото, дами и господа, моля погледнете тази уникална гледка над целия град. Буквално. Както виждате, ние буквално сме на края на града. Тук над нас е хълмът над каскадите. И има доста интересни постройки, но хотелът вътре е чисто нов, някакъв такъв арт може да се назове и специално заради тази гледка наистина се заслужава, тъй като хем имаме гледка към града, хем е доста
спокойничко и ще можем сутрините да си пием кафенцето с безплатна гледка. Сега се намираме на каскадите. Това е един огромен комплекс, построен по време на Съветския съюз. В момента фонтаните не работят, но като цяло проектът е доста мащабен. Каскадите в Ереван не са просто стъпала. Те са исторически архитектурен символ на града. Идеята за тях е родена още от известния арменски архитект Александър Таманян, който искал да свърже центъра на града с хълмовете и природата чрез зелени тераси и водопади. Реалното строителство започва през 70-те по време на съветска Армения с архитекти като Джим Торосян, Саргис Горзадян и Аслан Хитарян. Той има 572 стъпала, водещи нагоре към панорамни гледки и културни пространства. Обаче строежът е спрян след земетресението през 1988 и разпадането на Съветския съюз през 1991 година, оставяйки комплекса недовършен за много години. През 2002 американско-арменския филантроп Жерар Кафесчан започва голяма реставрация, която превръща част от каскадите в център за изкуства с галерии и изложби, открит през 2009 година. След разходката ни с каскадите и първите гледки към Ереван, продължихме да се носим по улиците на града. И точно тук направихме първата си кулинарна грешка. Влязохме в малък магазин само да разгледаме. Излязохме с 2 десерта. Взехме си ето такива красотички да опитаме. Това с трите връха се нарича Виагра, така че ще видим как ще ни подейства този десерт. Намираме се пред таверна Ереван. Препоръчаха ни това място, където можем да хапнем лаваш. Сега ще видим дали ще ни хареса. Чакаме да ни пристигне яденето. Поръчахме си най-различни традиционни ястия, освен арменски и грузински, като например хачапури, и нямам търпение да видя какво ще ни донесат. Вечерта започваме с тархун. Това е грузинска напитка. Нещо като лимонада с един много приятен привкус. И да. Нашата хачапури по-аджарски дойде. Изглежда много вкусно, много апетитно. Това е просто най-вкусното нещо, което може да ядете. По принцип това е грузинско ястие, но тъй като Армения е супер близо до Грузия и тук предлагат, сега ще ви покажа как точно трябва да се яде, за да ви е най-вкусно. Тъй като, както виждате, има масълце и ровкави яйца, трябва хубаво е така да се размаже масълцето. След това правите ето така, сцепвате жълтъка и размесвате. Да има жълтък навсякъде и да е сочно навсякъде. След като получите такава структура, просто си отчупвате, топвате и хапвате. Сега ще покажа как. Мисля, че с ръка ще ми е най-лесно. Много добре.
А това тук е агнешко, овито в лаваш. И дойде на шишче, предполагам, че е пригриловано. Сега ще го опитаме, надявам се също да е много вкусно. След сочна хачапури, вкусен агнешки шиш и риба, дойде моментът на истинската драма. Осъзнахме, че най-голямото предизвикателство тепърва предстои. Как ще живеем в България без тази храна? Тъй като живеем близо до каскадите, ще ни се наложи всеки ден да минаваме през тях и да изкачваме стълби. Но искам да ви покажа колко красиво може да бъде тук и вечер. Тук има и много странни стълбища и всякакви пролезчета, през които може да минете и да видите паметника отблизо. По принцип сега е април месец и все още не са пуснати фонтаните, но колкото разбрахме, те ще бъдат активни от май месец. Продължението следва, защото това беше само началото на нашето арменско приключение.